В нощта на 9 март дежурните метеоролози в синоптичната станция на връх Мургаш, Румяна и Георги Златанови бяха нападнати от непознат мъж, който проникнал през прозореца и ги пребил. Двамата нападнати успели да избягат през гората до съседна хижа, където потърсили помощ. След подаден сигнал, те били откарани в болница. Доктор Любен Попов от клиниката по неврохирургия в ИСУЛ съобщи пред Българското национално радио, че състоянието на пострадалите е стабилно. Мъжът има избити зъби, което може да се квалифицира като средна телесна повреда, а жената е с разкъсно контузни рани на главата и гърдите, вероятно вследствие на ритници. Пострадалите остават под наблюдение в болницата. Професор Таня Маринова, генерален директор на НИМХ, изрази силно безпокойство от инцидента и осъди всякакви форми на насилие. Тя заяви, че подобен случай се случва за първи път и изрази пълна подкрепа към Румяна и Георги и техните близки. Към момента няма допълнителна информация за инцидента. Очаква се органите на реда да проведат разследване за установяване на извършителя и мотивите за нападението.